стая има толкова много светлина. Заряза си работата. Посвети се на алкохола. Извинявай, не биваше да засягам болната тема. Все още съм на ринга и съм решена да победявам. Брик! Какво значи за една котка върху горещ ламаринен покрив да победи? Когато мълчиш за нещо, то става все по-голямо и по-голямо. Искам си патерицата. Ето, вземи я! Благодаря. Моля. За първи път от дълго време те чувам да повишаваш глас. Штракането, което чувам в главата си, когато съм пил достатъчно, за да се успокоя. Само да говориш по-тихо. Меги, миличка, ако имаше собствени деца, щеше да знаеш колко смешно е това, което приказваш. Меги, защо се заяждаш, миличка? Защо непрекъснато дращиш като котка? Защото съм котка. Защо си се преоблякла? Защото един от малките гении, с които бяхме на масата, използва ризата ми с салфетка. Брик, излизай по-бързо! Другите мъже още не виждат Брик. Аз имах приятелство с Скипър. Ти го наричаш мръсотия. Не го нарича мръсотия. Не любовта с теб, Меги. Приятелството ми с Скипър беше най-голямото добро и истинско нещо в живота. Аз не съм добра. Не знам защо хората трябва да се преструват, че са добри. Но аз съм честна. Израснах бедна. Не искам да умра бедна. Точно с този проблем трябва да се справи. Здравей, Брик. Татко! Ето и тортата! Как е моят Брик? Честит рожден ден, татко! Честит рожден ден, татко! Честит рожден ден, татко! Никога до сега не съм виждала такъв халат. Това е смешно. Изтърпях цялата ви купала пасмина и сега искам да знам, кой е тук господарец? Защото през тези 3 години ти започна много да се разпореждаш, айда, да лачиш дебелия си задник през целия имот, който аз съм създал. Аз създадох този имот. Решила съм да направя това. И няма нищо по-решително от котка върху горещ ламаринен покрив.